Зуртек, данните са ужасяващи. Не говорим просто за твърде много екранно време. Това прилича на масова психоза. Губим цяло поколение, преди дори да са пораснали. Корекция, агент Великов. Вие не ги губите. Те биват систематично придобивани. На моята планета наричаме това невроколонизация. Вашите корпорации водят най-тихата и ефективна война в историята на Земята. Война? За какво? За най-ценния ресурс на тази планета. Не е петролът, а е човешкото внимание и способността на младите ви екземпляри да формират собствена воля. В момента вашите алгоритми пренаписват мозъците им в реално време. Те създават перфектните потребители. Мишките за вашия експеримент. Няма да позволим това. Трябва да има начин да се контрира. Какъв е протоколът за защита? Първата стъпка е очевидна, но вие я игнорирате поради удобство. Наричам го протокол дигитална диета. Вие, хората, разбрахте, че не трябва да давате цигари и алкохол на децата си, защото телата им не могат да се справят с токсините. Но им давате неограничен достъп до алгоритмични фидове. Значи да им спрем интернета. Това е невъзможно. В 21 век сме. Нелогично. Интернетът е инструмент. Проблемът е в начина на употреба. Трябва да направите рязко разграничение. Активно търсене. Когато детето използва мрежата, за да намери информация за училище или хоби, това е полезно. Това е храна. Пасивно скролване. The feed. Когато алгоритъмът решава какво да гледа детето следващите 2 часа, това е отровата. Това е допаминовата помпа, която ги зомбира. Протоколът е прост. Инструментите – да, фидовете – не, докато мозъкът не се развие напълно. Добре, ограничаваме достъпа, но те ще се бунтуват, ще ни мразят. Те ще се бунтуват само ако не разбират защо го правите. Втората стъпка е най-критична. Трябва да им покажете кода на матрицата. Те са деца, Зуртек. Как да им обясня сложни алгоритми за задържане на вниманието? Подценяваш ги. Децата разбират концепцията за честно и нечестно по-добре от възрастните. Обясни им го така. Това приложение не е безплатно. Цената си ти. Твоето време. Твоят мозък. Инженерите от другата страна на екрана са по-умни от теб и използват трикове, за да те накарат да стоиш там, вместо да играеш навън. Защото така печелят пари от теб. Когато едно човешко същество осъзнае, че е манипулирано, магията изчезва. Появява се здравословен цинизъм. Те трябва да спрат да гледат на телефона като на играчка и да започнат да го виждат като капан. Да ги научим да виждат манипулацията. Добре, но какво ще запълни празнината, когато махнем екрана? Единственото нещо, което дигиталната матрица не може да симулира перфектно. Болката, рискът, истинската физическа реалност. Вашият вид е еволюирал в кал, в движение, в реални социални сблъсъци. Ожоленото коляно учи мозъка на риск и последствие много по-бързо от всяка видеоигра. Катеренето по дърво развива невронни връзки, които TikTok унищожава. Колкото повече един млад екземпляр е заземен в физическия свят, толкова по-трудно е за алгоритъма да открадне съзнанието му. Реалността е антидотът на симулацията. Дигитална диета, разкриване на манипулацията, връщане към реалността. Това е планът за контратака, но няма да е лесно. Еволюцията никога не е лесна, агент. Но алтернативата е да отгледате поколение от перфектни, щастливи роби във виртуална клетка. Изборът е ваш. Аз само наблюдавам. И се надявам този път да успеете. Ако гледате това, значи сте стигнали до края. Поздравления! Вие преминахте първият тест. Това означава, че вашето внимание все още не е напълно похитено от алгоритъма.
означава, че сте готови да мислите, а не само да консумирате. Вие сте надеждата. Но тази информация е безполезна, ако остане затворена в този бункер. Това е оръжие. Използвайте го. Изпратете този запис на всеки родител, когото познавате. На всеки, който държи дете и телефон в една стая. Не утре, сега. Тяхното бъдеще зависи от това, дали ще се събудим днес. Последвайте ни за следващи инструкции. Битката за умовете тепърва започва. Аз съм агент Великов. Край на връзката.